кои са новите предложения на Corteva AgriScience в Царевица за следващия сезон. За тях научаваме на Портфолио Фарм в село Якимово, област Монтана. Изпитани на 10 опитни полета у нас, тези хибриди със сигурност ще повишат ефективността на производството на тази рентабилна култура. Втората култура, която е зад мен, виждате Царевица, Corteva Пионер, много земеделци в България смятат, че е царевична компания. Да, така е, защото когато фирмата е основана през далечната 1926 година, или това е преди 95 години, първите култура, която е започнала селекция, това е царевицата. И затова мога да кажа, че определено фирмата Corteva Пионер е много напред в материала по отношение селекцията на царевични хибриди. И реално Corteva Пионер също е пазарен лидер, благодарение на това, че представя високодобивни хибриди, които посрещат изискванията на земеделците, които включително посрещат предизвикателствата на климатичните условия, т.е. имаме материали, генетика, хибриди, които могат да се развият при тези екстремално високи и горещи климатични условия. Какво представяме тук специално зад мене? Специално зад мене са хибридите от така наречената линия Optimum Aqua Max, т.е. това е линията на хибридите, които посрещат най-високите изисквания за сухи, стресови и горещи климатични условия. И реално това тук се намират едни от най-отглежданите до момента хибриди. На първо място бих казал 9241, 9415, 9903, 0023. Следващата вълна хибриди от Aquamax линията, които вече миналата година, а също и тази година се търсят много и се отглеждат много от земеделски производители, това са 9300, 8834, 9610, 9889 и 0217. Както виждате, имаме при нас, така да се каже, градация в хибридите, които ги представяме, т.е. споменатите във втората петица хибриди също посрещат тези предизвикателства на горещите климатични условия, които имаме в България, така че земеделските производители, надявам се, ще бъдат доволни от добивите, които получават. Реално следващата година, 2022 година, ще имаме още един нов Aquamax хибрид, това е 59985, но той е също с много висок добивен потенциал и много добре се развива в тези горещи почвено климатични условия, които имаме днес в района на Якимово.